Здравейте, ентусиасти! Давам началото на тази така оригинална поредица CarSpotting. Започваме с това какво си купуваш в Германия, ако искаш да си различен, и естествено ще заложиш на нещо американско. Росини, ето магазин на Harley Davidson. Някой е събрал за G-класа и някакви пикапчета по 2-3 тона. Тук буквално цялата улица е в някакви американски возила, някои от които са претърпели леки злополуки. Но бачо Колю от Шкурово ще го постигне за 1000-2000 евро. Няма проблеми. Тия черокита много ги харесвам, особено ако са с SRT мотора. Някой може да сподели впечатление, ако има в коментарите. Заслужава ли си една турба пари за американски джип? Определено изпъкваш, но нямам никаква идея колко са качествени. Малко спирачка, малко джанта, 22-23 цола, няма проблеми, човек. Има добри попадения. Даже и тая таратайка е американска, макар че не ги уважавам особено много. Очаквайте включване. Тези две чудовища даже не мога да ги хвана в кадър. Толкова са огромни. Тук мога да натвариш примерно 2-3 прасета в багажника. Не знам в Америка с какво ги пълнят. Вие ми кажете. И тук вече е някакъв рай за любителите на американски автомобили. Има каквото се сетиш. За всеки го по нещо. Сега стига да имаш кешовица, естествено. И сега 4-5 литра ли, колко е? Да направо мале. Този Dirt Wagen не го броим. Макар че и в Щатите има такива. На втория етаж новите корвети. Някои ги бъркат с Макларен, други с Ферари. Няма проблеми. Тук можеше да бъде кулминацията на видеото, но за съжаление ще закъсня за полета и не мога да остана да проследя до края разтварването на тези кокони. Топли. Както казват по обядите, в състоянието, което е свалено от автовоза. Нема лоб, нема троп, бате. Този явно е с малкия мотор. Няма особено голям диск. Може да е 1.6, пък знаеш. Жълтото обаче е трепач. Имам слабост към жълти спортни коли. Както се казва, имаш пари, угаждаш се. Това е за сега от Мюнхен. Кога за последно сте виждали такава Тойота? Аз лично за пръв път виждам на живо. Познайте каква е. Росине, колко пари той е? Той Volkswagen ли? Кой е? След това грандиозно включване искам да отбележа, че тук
Средната възраст на автомобилите е след 2010, може би 2015, но има и изключения, като тази Шкода. Нека по-запознатите кажат какъв модел е. Аз си знам за себе си. Също така има и... Не ме блъскай. От любимите ми голфчета. Различни поколения. Като този 3,5, 6, 7, 8 и ще си паднала кабрио. И още няколко модела, като тези. Росене, Румения. Вижте тази италианска красавица. По времето, когато нямаше ABS. Гумите са Тойо. Защо пък не? Ей, Ламбо! Ужас. Ето една неочаквана добра комбинация. Нещо, което да тегли платформата. И нещо, което може да се возиш на платформа. Ама и за магазина става. Няма да правя реклама на немските вериги. Дискове тип порцелан от 16 век. G-класта си е G-клас. Бате. Поздрави на Филип. Човек, той май на ток, бе. Не се чува. Бас скапаното Порше. Аз си мислех, че във Варна има много G-класи. Обаче тук никнат като гъби. То е нещо като смарт. Искаш да си малко по-така, ако взимаш G-клас. Кеф цена няма. Така... Румения, Росене. Какво е и нещо, брат? Богати ли е? Бентли ли е? Немците ме изненадаха с нещо все пак. За пръв път ги чувам. Интересно дали с V8. Това не е точно карспотинг, но някак си ми станало такова американско. Ню Йорк ли е? Манхатън ли е? Кофеш. Каран от баба, само по център на Мюнхен и само до магазина. Сядаш и караш. Дай му, бе. Ферарито спира на червено. Как червено Ферари спира на червено, човек? Този видеоматериал отива към своя финал. Аз осъзнах, че в столицата на Бавария не съм снимал нито един баварец. Освен това е 36. И сега се опитвам да наваксам на паркинга на летището. Тези джанти много отиват на стари BMW-та. Едно време 39 не беше старо, ама времето лети. Добър избор на джанти за F30. По немските пътища нямат проблеми да карат с 19-ки. Мисля, че това е известно като Поршето за бедни. Даже и теглич има. Не съм сигурен дали е
928 или 944. Малко изоставено изглежда. Със сигурност цената му се качва всеки месец, така както се стои. Ето една оригинална опина. И към зареза на това видео искам да споделя, че сред десетки G-класи 3-4 пропуснати ламбота, най-много съжалявам, че в Бавария не видях нито една етриск. Явно и тук са на изчезвани. Споделете, ако ви е харесало, ударете палеца. А абонирането е задължително. Иначе може да получите бан от YouTube. До нови срещи. Чао ви! Казах ви, че са навсякъде.